в Националната художествена изложба «Земята на Ботев». Инициативата е част от Ботеви дни 2024. Експозицията е подредена в художествената галерия Иван Фунев към Рим, Враца. Всички желаящи могат да я посетят до 30 юни. Сред експонатите е и картината на герои от наши репортажи. Володя Димитров, или както му казваме в един от репортажите в сутрешния блок, Ван Гог от три кладенци. Нека да го чуем. За мен е чест да участвам в националната изложба «Светлина на Ботев» и да допринесем с моя скромен прочит на Ботевата творба. Нека още веднъж да разкажем за картината. Вие разказахте в предаването ни преди време, но все пак, какво казвате с тази творба? Творбата се казва Хаджи Димитър. По едноименното стихотворение на Ботев, Хаджи Димитър, което олицетворява тук, значи тук са времените диапазони през деня и през нощта, както е описано, значи слънце пече, Ивърлица пази сянка, кръстата така, а пък тук вече самодивите не го целуват в уста, пък пляса с ръце и се сещам от баба ми, както ми обясняваше някога, като видяхме трева зелена, по-зелена в кръг и баба ни казваше, че самодиви са играли хоро. И аз така ги изобразих там. Как се вдъхнови всъщност за тази картина? Ботев е част от Враца. Той тук е загинал. Ние сме израснали в училище с неговите творби, с неговата дейност, революционна и творческа, така че неговите творби докосват. Колкото и да са малко, те докосват силно. И аз съм докоснат също от неговите творбите, така че може би се препознавам в неговите дейности. А какво подготвя Ван Гог от три кладенци сега? На 5 юли ще се възползвам от възможността в ефира да поканя всички на самостоятелната си изложба в 17 часа в малката зала Иван Фунев, тук в историческия музей. Какво ще видят тогава твоите почитатели? Ще видят над 20 картини, мозайки, скулптури и ще има някоя акварел и графика. Доста са различни една от друга, така че мисля, че ще бъдат добре да се видят. Ще проследим и тази негова първа самостоятелна изложба